Останахме преди малко, направихме едно свежо събуждане, избягахме от горещия апартамент, дойдохме на лостовете малко движение да имаме сутринта за тренировчица. В момента сме в някакъв много готин биомаркет. Има всичко, има много сливки, много готини хора. Хора, сега взехме плодове от този биомаркет или каквото и да е. Аз такъв банан не съм ял до сега. И той за ябълката. Просто имат вкус на както трябва да е плода. Мисъл, банана е бананест. Все едно са взети от Тайланд, как би казал. Да, apple is appling, the banana is bananing, някакво много добре. Да, официално Деян ме е надъхал на едни 70-80% да отида в Азия. Да. Мен? Да, признавам си. Обмислям го мамка му. Много сладко звучи, много прекрасно звучи. Особено ако плодовете са такива. Там ще дадеш само повече, да дадеш бомбони. Добре. Аз си правя такива шорти. Ми кажа, че ако вие сте от тези хора, имате идея, имате желание, споделите на ваш приятел, който е може би по-заможен от вас и има капитал и на него му трябват идеи и той ви каже хайде. И след това вие оставите нещата в пространството, втори път шанс няма да има. Ако дадете идея, хубава идея и да дадете подкрепена за желание за работа, ще намерите инвеститор, ще намерите партньор, ще намерите човек, с който да работите. Повечето хора обаче просто стават нещата така и не ги развиват. Така, толкова тъпи разговори в 3 часа сутринта съм имал. Брат, имам толкова добра идея. И идеята наистина звучи добре, разбираш. Да. И после човек, той просто... Ами той просто има идеята, иска някой да даде на някой да я развие и той да прибере дивидендите. Не работи така. Да, той не става така. Everybody wants the prize, but nobody wants to work. Да. Towards the prize. Ами да. Само казах, че като му казах, че искам да го менторствам и директно започнах да мисля как да го вкарам в моя живот. Защото, ако той си беше направил впечатлението, че аз си говоря празни приказки, той нямаше вяра в себе си, така както аз го виждах. И ще остане в пространството. И точно защото не е останал в пространството, нещата се задействат. И реално, да, това, което и за много малко време има вече резултати. Да, има резултати. Защото хората да осъзнаят колко бързо реално се прогресира. Ако се работи. Бързо стават нещата, брат. Когато имаш цел, ако се работи към цел, нали? Това е което запомнях от него. В смисъл, сложиш ли си цел, тя веднага става възможна. Колкото и невъзможно да ти, какво беше? Дори да звучи невъзможно. Не означава, че е непостижимо. След тези мъдрости, сега един служаваш душ, да можеш да попием всичко. Да. И след това какво? Закуска. Късичка? Да, къса закуска. Отварям лаптоп и започваме да работим по неговия сайт, защото той е стилист. Искаме да направим сайтът му да говори вместо него, защото най-важното в един сайт... Да, говорим си с Деян в момента и се заговорихме точно на тази тема за това как е важно да си супер отворен към хората и да казваш нещата както са. И нещо ми обясняваше за какво? За джамболейските, където си ги видял на този пич. Да, много хум. Към брат, искам да те имам в живота, защото си много интересен. Той вика, бро, let's go, let's do it. Много малко вже каза тия работи. Да, това е. Обаче реално това, което иска да допълня е, че аз трябваше да обуча приятелите си. В смисъл, трябваше да почна да ги спираме. Така имаме моменти, в които просто излизаме навънка, правим си кефа, правим простоти и аз спирам всичко и съм като хора. Сега стойте само за малко. И отделям едни 30 секунди до примерно минута и половина и ми го казвам кратко, точно ясно. В смисъл, пичове, обичам ви. Обичам ви, благодарен съм, че ви има, благодарен съм, че мога да ви прегърна, мога да ви кажа, че ми липсвате, когато ми липсвате и мога да ви кажа, че аз съм си мечтал за такива приятели. В смисъл, такива неща си говорим с моите авери. И буквално в началото беше, брат, ти тук, гей shit and stuff, нали, какви сте педалски работи. Да, нали, ама брат, ама много хомо. Брат, много хомо, обаче, в смисъл, трябва да си искрен от сърце и ние мъжете можем един на друг да си кажем, пич, обичам те, пич, радвам се, че си в живота ми, ценя те, липсваш ми, искам да се видим, имам нужда от прегръдка, имам нужда от съвет. В смисъл, да си емоционално интелигентен мъж те прави още по-голям мъж. Това не е само за жените. В смисъл, не само жените имат право и трябва да си разпознават емоциите, да казват от кой имат нужда и да казват на приятелите си как се чувстват спрямо тях. Отиваме къде? На една бърза закуска и после Рик Оуенс.
Но примерно вчера... Ай сега, да, слушам. Кажи как кръщаваш един влог, като, какво каза, толкова много неща говоря в един влог, толкова много неща се случват в един ден понякога, че ти как подявалите да кръстиш този влог ти? Много искам. Видно трябваше чакаме някой да излезе и да сложат зелена светлина. Така, няма да викам, обещавам, няма да викам, в Rick Owens магазина сме. Така, първо порация на Converse и Rick Owens и изглежда. Струва 200 евро пички, ецовете, смисъл. Брат, пробвам ги, не ме интересува и... Ще си ги купа. Не, 44 имат само 44. Ако са ми тесни, ако са ми малки, обещавам, че няма да си ги купа, но... Хора, в момента сме в Марни. Аз не знаех, че този бранд е толкова ексклузивен. Брутално е, изглежда брутално. Вложили са толкова много внимание към детайлите, към всичко. Вижте за качалките. В смисъл и рампата, на която са закачени. Брутално. И между другото, в ръката се държа един шивашки метър, който няма да ви лъжа, хора, това е чувства се като най-ексклузивният шивашки метър, който съм пипал някъде. Човек ми каза откъде да си го взема, ще си купа и такъв. Сега искам да ви покажа, като влезнете в магазина, какво се вижда на първия етаж. Това са купета от Volvo. 2 купета от Volvo с багажниците още останали в тях. И те в момента си правят снимка. Йоан, идва Йоан. Оп, чак, ще сме в снимката. Хора, показвам ви. И това е просто art installation. В смисъл, какво? Не знам какво да кажа. Просто е брутално. Айде, ходим да ядем. В момента сме седнали да хапаме нещо, което не е много италианско, но е много вкусно. Има много калории, много протеин. Мисля, че всъщност не знам дали ще успея да го изям на един път, но дори и да успея, може би чак до вечера няма да ям нищо друго, защото има авокадо, има рибатон, има... Не, даже не знам дали сложих рибатон или само сьомга и сурова сьомга. Фета чиз, тия зелените копчета, не знам как се казват, това са брутални. Сесамови семенца, авокадо, черен ориз. Уникално. Така нещо, което няма да видите или поне няма да предполагате, че ще видите. Ако бяхме направили влога перфектен, да изглежда сега сме на nice places и така нататък. Pitch, it's not only roses! Не е само цветя и рози. Сменяме чорапите, седнали сме в метрото, защото нашия човек си купи обувки на Rick Owens, обаче нямаше дълги чорапи. Целите сега са в мастило, братле, и лив. Яко! Я да видя. Ето тук гледаш, това е мастило, братле, от татусите ми, лимфа. Ево, брат, че би ми дал чорапци. Добре, готово. Да, чорапци. Форсюваме, як мисля си взема чорапи и си оправя така, защото не мога да носи цял живот неговите чорапи. Да. Идеята беше да носи чорапи, докато си намериме кабел, докато си купа чорапи, за да не ме боли. Ево. И бата, виж какви чорапи намерихме, брат. Брутални. Хора, много ключов момент. Много ключов момент. History in the making. Ето това, цъкаме Shopify Start for Free. Защото да дизайнваш сайт е безплатно. Това е самата истина. Вашия стил е моята работа. И това, че съм crazy and stuff, не означава, че вие трябва да сте crazy and stuff. И в момента... Не пречи да пробвате, ако имате тези топки. Защото това тежи да имате такива топки, брат. Цяло takes a lot. Наистина трябва да сте уверени и да си вярвате, че вие сте човека, който може да носи тези неща. И аз мога да ви помогна да осъзнаете вие кой сте наистина и какво заслужавате, защото всеки заслужава да има добър стил. И това не означава да харчиш безумно много пари и така нататък. Не, това означава да имаш вкус. Аз ще ви науча как да имате вкус, как да интерпретирате вашата личност във вашите дрехи. И сега в момента това, което правим, е началото. Скоро, съвсем скоро ще има сайт. Чуем сега. Нямам търпение. Алистър Реборн. Точно така, нямам търпение да запозная него с баща ми. Баща ми е човек, който има производство за дънки. Реално той винаги е бил производителят. Аз винаги съм бил продажник, обаче винаги е не липсвал дизайнер. Човек, който да се грижи за бранда, не за пари, а като него собствено. Защото аз и баща ми сме готови да създаваме нещо с цел
бъдещи печалби, а всичките хора, които сме наемали, са искали парите сега. И аз казвам кажа, че винаги ще има пари, ако има желание, но хората, защото са алчни, не можахме да създадем нещо, защото аз не съм дизайнер, баща ми не е дизайнер. Баща ми произвежда всичко, мога да произведе, което види. Не мога да го измисли. Аз мога да продавам всичко. Не мога да го измисля. Той пък измисля неща. Ще направим продукти, които в България ги няма. И всички ще ги купуват. И аз би ги носил, защото на мене, Алистър Фрейзър е мой брат и на баща ми. Защо аз не го рекламирам? Защото не бих носил тези дрехи. Както знаете, хората, които гледат моят влог, аз никога не рекламирам неща, които не нося. И съм казал на баща ми учители към тата, съжалявам. Не мога да рекламирам нещо, което не ми харесва. Но, ако направим така нещата, че да ми харесват, защо ми е да си купувам други неща, като мога да ги създадем? И ето идва той. И аз мога му сбъдна всичките мечти на това момче, а то да сбъде моите. Но всичко е, ако му се работи. Ако му се работи. Да кажем горе-долу какво направихме до тук. Бяхме да хапнем на едно брутално място. Аз ви показах, после бяхме да пиенем кафенце и десерче. Направихме сайта. Линкнах го с моите хора, които поддържат сайта. Ще направят основата, после той ще едитва всичко. Това момче до 28 септември ще направя всичко възможно да го накарам да напусне работа сам. Document everything. Така. Ще остана сам си говоря. Аз не мога да повярвам хора какво се случи. Не! Аз вярвам какво се случи. Просто до сега не съм вярвал, че може да се случи. То сега не мога да го променим. Може! Хора, това, което се случи, съм го виждал само по филмите, виждал съм го само по влоговете, не съм си представил, всъщност мечтал съм си някой ден това да се случи с мен, на мен. Някой да ми даде тази възможност. Моята мечта беше да съм артист, да съм дизайнер и да съм фултайм това. Да живея изкуство, да дишам изкуство и да създавам, да творя контент и всичко, което ме прави щастлив е това. Това, което стана тук, що е, че аз официално напуснах работа. Аз няма да работя вече 9 до 5. Няма да работя за никой. Аз ще работя за себе си, за нас. И ще създадем история. Творейки. И си стиснахме ръцете и вярвате или не, в ръката си държа първата му заплата. Да видите. Този паркинг тук в Милано е най-интересният паркинг, който съм виждал. Имаш си светофар, който този път, когато долу се качват коли, газа наляво, т.е. за да се качваш, за да паркираш ти е окей, и ще светне зелен, когато трябва да излизаш. Хора, тък му хапнахме, пинахме един коктейл да се почерпим за доброто ново начало и отиваме в момента да се разходим, да се почерпим още малко. Да. Трябва да ме черпиш един шот ти, брат. Да. Защото имаш много работа. Да. Аз това се черпи. Едно шотче, брат. Аз не съм нагъл. Едно шотче желая. Добре. Какво желаеш? Егер? Фото ми. Аз ще го избера. Ама искам едно шотче. Ама аз ще го избера. Малко и база, защото съм почерпил. Добре, положението е много добре. Барнали сме се. Аз съм с коланчето на дизел. Моите рикоменски не ги сложих. Много ме е страх, ако отидем на бар, някой да не почне да скача по тях. Ще са бели и са кожени и не. Само за кратко. Вземем лаймчета. В момента имаме стръгъл да вземем втория лайм. Да направим груп райд. Силно се надявам да може да го направим, защото ако не мога да направим груп райд, трябва да сме... Verify guest ID, ID. О, трябва да си дам личната карта. Окей. Готов съм да карам. Отиваме на някакъв бар, който трябва да има техно. Досяпихме с някакви непознати италианци. Реално спряхме първо момичетата и просто приятеля на едната от тях дойде. Запознахме се. Приятеля на едната дойде и го конвъртахме в наш приятел. Да, реално го конвъртахме в наш приятел и тя даже дойде и ми вика: няма да ми открадваш гаджето, хистрейт, не знам си какво си, защото излезнахме да си говорим с него на по цигара. Пичето каза мега кул, извини ни се, нали? Хора с Деян не може да се намерим. Това е Casual Club Experience. Дори и в България е трудно да се намерите един друг. Макар че входа и изхода там е един и същ. Тук влизаш от едно място и излизаш от друго. И ако трябва да съм честен, бар е уникален, но мисля, че не е по нашия вкус. Аз му казах, че отивам до тоалетна и ще го намеря след това там, където е, но той не беше останал там, където беше. Хубавото е, че си вдигна телефона. Звъннах му и си вдигна телефона, ма пита къде си. Нямаше музика покрай него, което означава, че е навън. Личната карта.
Добре, така. Какво правим в момента? Опитваме да намерим... брат, не мога да си изкарам личната карта. След 2 часа имаме полет. След 2 часа имам полет. Ще се преберем, ще стоим само за 1 час. Ето личната ми карта. Най-големият проблем, честно казано, най-големият проблем в момента е, че много ми се сет. Ей, това е влог за YouTube. Този телефон ще ти трябва, брат. Мога да свържа думите в изречение, така че да направят смисъл. Мога да говоря на английски, на немски и на български. Мога да говоря трети си езика. Няма никакъв проблем. Добре, хора, нещо за влога. Това са ми последните проценти батерия. Деян беше буквално зад мен. Изчезна. Карахме с слаймчетата и батерията на телефона е паднала. И изключен. И буквално и сега беше зад мен. А лошото е, че на мен ми се ходи до туалетна много. Не знам какво ще правя, честно. Не знам какво ще правя. Звъня му, телефона му е изключен. Това, което се случи, намерихме се с Деян. Аз стирах до туалетната, брат, и позабавих се вътре, да. Обаче това, което се случи е, че той не спря скутерите, защото нямаше батерия, беше му паднала батерията на телефона. Добре, че в момента буквално има един човек от Лайм тук, за да му обясня какво се случва и за да му кажа, защото Деян просто се опитах да го събуда. Но викам, брат, трябва да приключим 3 пъти, беше като оправи се и се завъртя на страни. И сега се оправям. И то бял ван. Вътре пълен с батерии за Лайм. И явно човека обикаля и си презарежда скутерите и просто губя баланс, изморен съм. Спим сега 5 часа сутринта, ние след час поне трябва да ставаме. Аз не съм си легнал още. Та слава богу, че човека от Лайм беше тук и просто го питах на италиански баста. Да беше като си баста. Викам добре. Така че that's about it. След малко тръгваме към летището.